И сега към обещания разговор жена на годината в категория музика Мария Илиева, певицата с кадифен глас, която няма нужда от дълго представяне. Здравей, добро утро и добре дошла. Благодаря ти за тази прогноза за времето. Страхотно ви се получи с Василковски. Благодаря. Идвай по-честичко в събуди се. Не дай да ходиш само да обираш музикалните награди. Благодаря много. Добро утро. Отново. Добро утро. Наградата е прясна. Буквално преди часове я получи. Кажи сега как мина церемонията, какви емоции бушуваха там. Беше много вълнуващо да съм сред всички най-успели, ярки и истински жени на България, които бяха номинирани във всички категории. И много благодаря на списание Грация за това, че ме номинира. И на всички зрители и слушатели, защото хора, които са гласували за мен, за това, че ме избраха. Очакваше ли тази награда? Или беше тотално 100% изненада? Награда, всеки има едно приятно очакване, когато е номиниран, че може би ще бъде избран. Особено когато има един силен период във времето, свързан с това, което прави, с това, което му осмисля живота, при мен в случая музиката. И съм много благодарна и щастлива, че точно тази година получих това признание, защото тя е най-смислената, най-щастливата, може би най-важната година за мен от моя живот. Годината ти е важна и е специална заради твоя малък син Александър, който, ако се не лъжа, днес става на 10 месеца. Да, точно днес. И който беше с теб на церемонията. Кажи този малък мъж, как прие твоята награда? Първо с един крясък в залата, който изведнъж така, в един момент на тишина, той реши, че ще се намеси. Това си успеха на мама, според мен. Да, и така силно изкрещя, позитивно, той сега експериментира с гласа си все още, опознава го. И изведнъж се чуе едно бебешко. Ей! И така, и това ме усмихна, разбира се, той не беше до мен. Беше на специално място, но това не попречи да цялата зала да го чуе. И естествено, той е много усмихнато дете, така че с усмивка прие. Не знам дали разбра, че съм взела награда, но много, много се смееше и беше много щастлив. Мисля, че е разбрал, съдейки по това, което ми разказваш. Промени ли се нещо в живота ти? Майка, как гравитираш сега между музикалната сцена и тази отговорност? Промени се живота ми категорично. Смени всички приоритети, които имам, буквално ги обърна, защото появата на едно дете, освен огромно щастие, огромна отговорност. И всъщност първата мисъл, която аз имам, без значение какво правя, какви ангажименти правим, е той. Мислех си, преди той да се появи, че ми е много по-трудно да балансирам между това да давам максимума от времето си сега на него, защото той има нужда. И да съчетавам с активни ангажименти цялото това нещо, но при добро желание се оказа, че е абсолютно възможно и аз не само това успявам да менажирам като процес, ами успях и да събера всички песни най-ярки за мен от началото на кариерата ми в един албум, който предстои да излезе. Точно така, на 1 декември, когато пък е твоя рожден ден. Да. Кажи ми какво ще има в този албум. Най-доброто от Мария Илиева или ще има и още нещо? Разбира се, във всеки албум има бонус тракове. Парчета, които са като комплимент към съдържанието, основното. Аз съм избрала това да са ремикси на някои от най-добрите ни диджеи на мои песни. В албума има както такива класически мои популярни песни, като Лунен сън, Нищо, Стерео стая, All Right с Любо, Крадена любов с графа и Чуваш ли ме. Така и най-новите песни, които се случиха в моята кариера, като Нека вали ми амор, Всичко. Така кръстих всъщност и албума по едноимената песен. Всичко, най-доброто от Мария Илиева. Преди 8 години беше Нищо. Сега е Всичко. Кажи ми, какво се промени в твоята философия за живота и винаги ли така преценяваш нещата? Всичко и нищо на везните. Аз съм стрелец и съм доста крайна. Много съм черно-бяла. Намирам баланс в
критични моменти, но като цяло спонтанната ми реакция е тази. И много неща се промениха естествено. Може би черното вече не е толкова тъмно, наситено черно. Бялото е още по-изкрящо, защото с годините човек помадрява и така малко по... от високо започва да гледа на дребните моменти в живота. Вярно ли е, че новата ти песен Не си готов се е случила докато си била бременна? Всичко. А всъщност и Ми Амор. Двете последни до тук песни, които направих, бяха докато... Аз вече бях бременна. Ми Амор се случи, когато бях в петия месец бременна. Не ти ли беше трудничко? Имаше ли някакви такива куриозни ситуации? Знам ли? Ами за Ми Амор, понеже още не бях споделила публично, че съм бременна, моя стилист Боян Кузиски, когато поздравявам и много обичам, измисли един много интересен стайлинг, който приятно криеше моето малко коремче. За да се чувстваш удобно. Да. А вече пък в... почти в, вече в деветия месец влизах, когато снимахме видеото на всичко. Тогава, нали, така преобладавах на екрана, но избрах да има актьори, които да изпълнят сюжетната линия. Аз просто съвсем за малко да се появя. Пееш ли на Александър? Нон-стоп. Твои песни или? Всякакви. Той много харесва класическите R&B артисти, като Уитни Хюстън, Марай Кери, Арета Франклин, Бионсе много му харесва от новите. Обича различни версии на детски песни, изпълнени в соул стил, примерно. Това е единственият начин да го успокоя, когато е много разстроен. Когато запея, той просто млъква и започва да слуша, може би, защото в корема, докато е бил, е слушал доста музика от мен и това го успокоява, му дава. Той според мен ще продължи да я слуша тази музика. Аз съм сигурна, че ти възнамеряваш да го водиш с теб от тук нататък. Да, музикалната искам... сцена в работата ти. Аз искам той да порасне като един информиран, смел да общува човек. И не подценявам това, че е толкова мъничък. Той много добре разбира какво се случва, тази информация влиза при него и мисля, че тя ще го обогати достатъчно, за да надгради личността му, когато той вече умее да я изразява. Споменахме, че новият ти албум излиза на 1 декември, твоя рожден ден. Рождените дни са и време за равносметка. Каква е твоята равносметка? Направи ли си такава? Равносметка за изминалата година? Равносметката ми всъщност се съдържа в рамката на 2018-та за мен. Появата на моето дете в януари, през януари в началото и появата на, може би, най-важния музикален проект като компилация в живота ми в края на годината. Ето, това е една чудесна равносметка. Аз имам всичко и съм по-щастлива от всякога. Една хубава рамка в твоя фотоалбум. Музикален фотоалбум. Много ти благодаря за това участие. Аз много благодаря за поканата. Мария Илиева за музиката и, бих казала, най-голямата любов в живота и малкия Александър. Сега, кратко прекъсване за реклама, след което Събуди се продължава.